Мали, ще стигнем на 9%. Как се чувстваш на първото зареждане? Тук мога да хейта всички. 43 евро. Странно е. Как е? Колко процента зареждане? Да, между другото, къде казвам? Има минус, трябва да кажем. А как се спира, извинявай? Имаме 15 минути. 140 лева. Много бе. За какво взехме тази тест? Много яки места. Е, ти имаш някакво най-якото място. Щяхме да тръгваме в 8. А, един. Къде сме се? След Загреб. Чакай, отвътре ни се заяде на границата. За съжаление. Забравяме, брат. Добре дошли в Алпите. От Мюнхен до тук. Нека видим поне това. Беше доста дърварско. Здравейте и добре дошли в моя канал. В днешния епизод продължаваме темата от миналия път. И ще видите как в крайна сметка се прибрахме от Германия до България. 1500 км с чисто новата Тесла, без да сме имали никакъв опит с електромобили до тогава. Ако сте попаднали случайно по темата Тесла на това видео, имайте предвид, че то ще бъде по-различно от тези, на които сте свикнали, но вярвам, че ще ви бъде полезно и съм сигурен, че ще ви е интересно. Затова, ако не сте се абонирали за канала, а вие най-вероятно не сте, абонирайте се, цъкайте и камбанката, бързо е, лесно е, не ви коства нищо и даже е безплатно. Ударете и лайк, ако ви хареса, и напишете един коментар тук в YouTube под това видео, за който ще ви бъда благодарен. Благодарен съм и на 2MCO, с които пътувам навсякъде, както и на фотосинтези за техниката, с която разполагам. Много видео в моя канал има в понеделник, а всички знаем, че понеделник е деня след. Така че след неделя в понеделник новото видео, а това започва сега. Тръгваме от Мюнхен към София и първата ни спирка естествено е да налеем ток. Я да видим сега къде е този суперчарджер. Искам да е прекандишни. Докато седнем сега пеймонт метото. Те вече е кандишната бе човек. Откъде се седва? От апа. Сапа. Три пъти стана. Дай да видим. Колко е станал? А ние как знаем коя е? Бърза. Всичките ли са 250? Ами нали бяха казали по кабелите да разбираме. Тънките били... Да, да видим да няма ръц. Няма. Пишеше, че всичките са 250. Аз съм хитър. Трябва малко да зад да дам. Говорим от тия фона да боли, да? А, един виж? На рум? А, it's just for the service. Yeah. Измислил си оправдание. Много му обясня. Това ви ще не мога кай на английски да. Зарежда? Да, бе. Зарежда, бе. Я колко лесно стана. Current session вече почнава да товари, брат. Е, 7 цента, вау! Даваме му 100% сега, нали? 100%! Добре, как се чувстваш на първото зареждане? Интересно ли беше? Странно е. Стана много лесно. Не ми приемаше първо картата, т.е. не ще да сейва, но всъщност седи там. Може би в лошия случай ще трябва да го въвеждаме всеки път, когато чарджаме. Ще разберем след 4-500 км. Ей, 500? Доста... смело! Типично по-български ще спрем да напазаруваме някаква храна за изпът. Да вземем домати, да режем на капака на Тесла. Еки циганията, свърши до тук. Поне на капака ще го правя, да? Не, да. А защо го махаш? Еми, защото ако се движим само направо, ще е добре. Но като спреш на паркинг и духне вятър и почва да става ета. А кофа? Няма. 97% показва в момента, 42,85%, аз мисля повече. И без това заразваме повече, колкото ни трябва. Окей, давай. Аре, стоп. Супер. Да, беше. 43 евро догоре. Ама не почнахме от 0. От 20. Сега трябва да натиснем тук. Държим го. Значи не е само да го цъкнеш. Найс. Добре. Сега какво? Сега ще преместим малко напред, ще отварим багажа, добре, да го наредим и да се махнем. Окей.
имаме леки затруднения с плащането на първия ни суперчарджинг. Тук мога да хейтят всичките, дето хейтят Тесла. Тук е идеалният момент. Казахме проблем с плащането. Не, че не сме заредили ток. Заредихме без проблем. И то сега ни каза, че трябва да си платим. Защото иначе на следващото няма да можем. В Европа са платени. В България не сме Европа и не е платени. Ние бе не ставам. Ще звъннем на един жокер сега. Може би ще видите разговор. Ето верно съм да му звъннем кодан. Звъннем да? Той със сигурно ще знае пенис. Говорим за страхотният Дани от Car Life by Дани. Благодарим му за цялата помощ от тук. Сега ще видим дали ще може да помогне още. Че той тук някъде за Тесла. Гутен абенд! Как е? Удобно ли? Идеално е. Абе, ние сме с новата Тесла и тръгнахме за България и сме спряли на един суперчарджер в Мюнхен. Напълнихме до 97% и всичко супер. И сега обаче не мога платиме. В смисъл, то ни пуска да си ходиме, обаче на следващата няма да ни даде, а се пробвам с Mastercard и с Visa. Пак не става. Има ли си такъв казус? Не съм имал такъв казус, но съм чувал хора да имат такива казуси. Може би ще трябва да звънеш на Тесла. Доколкото знам, този проблем се решава по телефон. Аха. В принцип, този проблем го има, ако се опиташ да въведеш карта без да си в Германия. Когато влезеш в Германия, би трябвало да няма проблем. Питай да не е револютска карта. Пробвах. Звъним по телефона, говори си, че блокират акаунти, в които са опитали да вкарат револют карта. И това го разблокират, като ти звънеш по телефон. Това са слухове, не мога да ги потвърда, ама по телефон би трябвало да може да оправиш този проблем. Еми добре, сега ще ми звъним тогава. Ти до къде стигна? В момента съм Берлин, имам да я регистрирам. Ти си в Берлин? И други ден, но си имам в Мюнхен да я взимам. А, супер. Нас ако ни пуснем си платим, си тръгваме от Мюнхен. Така че се видиме в София. Ей, искам палци да ви пусне и да може да си платите и по пътя да стигнете. Добре, Дани, благодаря ти. Честито на него, съм здраве да я кара. Успех, ако има нещо, което мога да помагам, звънкай. Мерси. Айде, чао. Чао. Тръпнете ди айнс. And for English, please press 2. Еми добре. Гледай да се приберете живи и здрави. Не пазувахте ли всичко? Да, да. Не отдавна не пазувахме, тук се борим с една карта, втора карта, звъним на един в България, звъняхме на Тесла, гледахме клипчета, четохме в интернет. И накрая то от Тесла ни казва това, че трябва да е немска карта. Аха. Е, добре, ето имаш немска карта, всичко сложихме. Викам, само трябва да се сетили да снимате. Да снимате, да снимате, защото това ще ни е интересно, когато ви се случват. Снимаме, да. Снимайте, това е, после ще се смеете. Добре, да не те се държам. Айде, ще се чуем по-нататък. Айде, чао. Айде! Най-после тръгваме. 1 часа. Супер! Щяхме да тръгваме в 8. А е 1. Тръгнем. Айде безавариено. А как може? Мали ще стигнем на 9%. Къде бе? Това в Австрия? Не знам. Ти виж, тук ще стигнем на 9%. Не, добре. Това звучи интересно. Тя па покажа, че стигна 14%. И радвай се! Сега да пробваме нещо, чакай се. Open Glove Box. И нашето тръгване от Мюнхен на започна. Не можахме да си платиме първото зареждане на ток в колата. С половин час седяхме да говорим с някакви хора, YouTube гледахме. Чакай се, какво правим? Поправихме се накрая и навигацийката, ако разбера как, показва, че ще стигнем в България. 4.27 ще бъдем в София. А на кой го пращаме? Или на който реши. Ще ли го вадим вече да пикаме? Добре дошли в Алпите, положение! Малко е бахър. Е, не си ми снимал тениската, какво казва? Не, може да го направиш на B-Roach, на 100 фрейма. Първо кажи какво казва. Mother Earth is speaking. Pardon, sir? Very good pronunciation. It's time to listen, my brother. What's up, bro? What's up, bro?
Чупа-чупа-чупа-чупа. Yo, what's up, bro? Stars align onto your face. Ах, и не мога да ги пана. Не, не, нищо ми няма. Да, прави какво си искам. Да, е гад искам. Да, много нощ е. Да, има вкус нощ е. Stars align onto your face. Pretty sweet as our. Тръгвайки от Мюнхен, реално в цяла Германия няма винетки и нищо не се плаща. На влизане в Австрия задължително трябва да се вземе е така винетка, която си да лепише на прозореца, която струваше колко 9,60 да. Евро. И сега обаче все още сме в Австрия, трябва да си платите сега 13 евро за тунели. До тук е това, ще видим нататък. Ще зареждаме за втори път преди Словения. И някъде тук сега ни води на суперчарджер, който ще е пак платен. Колко градус е? 11. 11 градус, така е лекичко. До колко процента зареждаме сега? Да, между другото, къде казва? А, то ще ни каже като го включим, сигурно. Малко сме глупави. Говори за себе си. И зареждаме. Тече тока. Горе пише 30 минути to continue trip. Ами, добре. Значи има половин час, идеално. И сега тука. Коментарите. Половин час, аз ще хвърда за 5 минути. Бензиностанцията ще спра на ОМВ-то. Но въпросът е, а ще гледаш ли Netflix на големият си монитор в колата? Значи искаме да ви покажем, докато зареждаме Теслата, първо сме в някакъв супер ресторант и хотел. Туалетната, да видите за какво става въпрос. Разве? Е. Половин час ти дава Теслата. Кафе като слънце. Топло, уютно, сядаш си. Туалетна. Чиста. Чиста. Хубава. Да, и ресторант. И хотел, ако искаш. И хотел. Току-що проверих, имаме още 10 минути да зареждаме. Да, те са минали вече. Дойдохме до тук, влезнахме в туалетна. Ти се забави малко повече. Не знам за какво говоря. И сега излизаме от туалета, имаме 10 минути. Без да сядаме в кафето, без да идем в ресторанта, без да спим в хотела. Тоест станциите са направени на много яки места. В Мюнхен заредихме на станция в мол. Е, това не е някакво най-якото място, по принцип. Някакво село. Не, аз нямам предвид за селцето или за... Говоря ти за... Че има какво да правиш. Отделно има вендинг машини точно пред чарджера. Защото ако бяхме смазани е вечер, сега можеш да си останем и да спим тук. Така че до тук експириенса е колко? Колко какво? До 10-балната система. 9:26. Айде, до после. Ей, не сме снимали. Ние сега ще гледаме Netflix, защото на детето му се гледа Netflix. Ей, радост, шарени бомбони. Та-дам! Брутален звук. Значи, тук заредихме за 33 евро и 50 цента и продължаваме. Значи, 140 лева. 140 лева до тук, да. Супер. Колко метра сме минали, не мога да дам. И добре дошли в Словения. Добро дошли. Малко не разбрахме след един 10 км тунел, който беше само направо. Сега трябва да разберем къде ще вземем винетка. Това няма да го видите, защото няма звук. Това ще я кажа много някой, че това много ти сложа, когато си пожелая после отново. Дето чисел. Оста, значи караш. Карам. Караш Тесла. Затова са ме взели тук, като се умори и шефа и го сменя. За какво друго да те взема? Човек, поглеждам се и тук напрекъсто да видя дали съм си изключил бигача. Дай храна на рибите сега, ай. Супер, яко е. Много е добро. Возията ми харесва. Доста твърд вулан. That's what she said. Автопилота ли тества? Автопилота тествам. Доста смело от моя страна. А как се спира, извинявай? Сега сме на Любляна ли? Ми, къде сме? Не на Любляна даже, нещо... Как ще не сме? Нещо ни оставах 8 км, после ни... Пак хво? Не ми дареме, обикаляме. Не влизаме в Любляна. И изведнъж суперчаржа реши, че трябва... Сега ти имаме в Шератон. Как on the right, бър? Къде виждаш чарджър? Еми най-вероятно е там в ляво, бър. Абе, с това пич, не бяхме ли на другата?
И вече сме при Ване Джаферович на гости. Негов съгражданин, сънародник. Малко ни се заяде на границата. Не, че ни се заяде човечеца, просто му беше интерес на колата. Чакай, че сме 40 тук, да не ни... Трябва да видим дали имаме винетка или толове. Зрители, пишете в коментарите, трябва ли ни винетка в Хърватска. Благодаря ви. Добре, що караш към хиксовете? Ми там видях такова, може би за бус. Да, бузваме. Добре, ти тук. Благодарим ви. Чао, после. Къде сме се? След Загреб, Хърватска. Вече зареждаме, тук и ще хапнем. Имаме 15 минути да заредим и продължаваме. До тук няма никаква драма. Харам Тесла. Ипсилон. Е, така всеки път се съвличи. Колкото пъти сме тръгнали, толкова пъти в колата вътре се съвличат. Забравяме, брат. Имам си други неща на главата. Карам кола. И вече сме на IKEA в Белград, където е безплатния първи суперчарджер. Най-накрая, за какво взехме тази теза? За безплатния чарджер? Да. Бебо тук, що се спъна в кабела. Те какво са го направили толкова висок, брат? Аз едва му го сложих. Да, аз да ти кажа, че трябва по... That's what she said. Гледай го сега, виж го, виж го. Ако брата ли забрех? Боже господи, бе човек, защо? Чакай, отвътре, отвътре ще е такова. Не отваря багажа. Много ми е трудно, хора, разберете, че ми е много трудно с този младеж. Той се спъва, дава критикал ерор, да забравя кората, не може да отвори. Вътре се съблича, удря, блъска. Все нещо става. Тук има 4 чарджера. Абе, не видяхме колко са бързи. Чакай да видим колко са. Оп. Да, 150. Ара ще почива. Романтик. Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful. And since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. Май загряваме за другата. И поредната спирка, на която, да не повярваш, той пак е до туалетно. Не се умаряме, което е странно, и ще станат почти 24 часа от както съм станал. И въпреки това не съм уморен. Возиме се, сменихме се веднъж, лафиме си, всичко е супер. Има много добри фарове тази кола според мен. А сега вземе в някакво... На Lexinat. Идеме на последния ни супер чарджер всъщност. Трябва да видим колко направихме. Мисля, че 5 общо. Е, повече. Да. И трябва да сметнем какви пари сме дали. Да кажем на много уважаемия зрител. На някакъв странен хотел сме. Но между другото се вижда добре. Да, но е на странно място в Lexinat. Искам ти кажа, че мрежата поне до тук е супер, аз съм доволен. Ти някъде някакво притеснение изпита ли? Изпитах притеснение, когато ми се ходеше до туалетна, а пък доста дълги километри нямаше така. А пък ти си с бял салон. Един минус. Има минус, трябва да кажем. В Сърбия няма премиум connectivity, т.е. нямаш интернет на колата. Не можеш да слушаш Spotify и всякакви онлайн неща, които има. Тя цялата онлайн. И другото, което много трябва да се внимава, със сигурност преди да влезнеш в Сърбия, трябва да си задал на навигацията, че пътуваш към София, да кажем. Защото така тя ти показва къде теш на чарджерите. В момента ние не виждаме на картата нищо, освен къде трябва да минем. Т.е. улици, сгради не се виждат. Това според мен е важно, наистина. Важно е, важно е. Подкрепям. Добре, без интернет поне, аналогово, може да направиш сметката на магистралите и винетките. Може горе-долу, да. Нека видим поне това. Много бе, много бележки. Значи 180 лева. Около 200 лева са магистралите, винетките и така нататък. Като 200 лева са Австрия, Словения, Хърватска, Сърбия. Нали така? Да. Четири страни, като петата не се плаща нищо в Германия. И има още една, която забравяш. И ние трябва да плащаме винетка Калотина до София. Да. Верно ли? Мисля, че да. Значи станаха 300 лева. И ще сметнем после горивото. Зарежданията, платените, които бяха в Сърбия, не са платени. И двете. Може да се зарежда безплатно колкото си искате. Общо 144 евро и 86 цента са ни всичките зареждачки от Мюнхен до София. Тоест разхода ни за път беше 145 евро.
Това обаче имайте предвид, че би било различно, ако минем през Унгария, защото там също са безплатни суперчарджерите, за разлика от Словения и Хърватска, така че там ще е в пъти по-евтино и за следващата ще видим оттам да направим съпоставка. Тоест, в развитите страни са платени, в развиващите се страни са безплатни. За Бебо търсиме безплатни, само той е развиващ. Какви е проблема с... Не, супер, това е много качествено направено фолио, знаете. До 140 км държа. Повече не дигайте, защото се обръща фолиото върху стъклото. Това оказват професионалисти. Въпреки всичките ни майтапи, всъщност е хубаво да си кажем, че тази кола ни изненада приятно. Очаквахме, че ще е яка трипа с нея, но беше по-яко, отколкото очаквахме. Нямаме оплаквания. Някакви супер дреболи, дет не си струва даже да се разказват, защото са неща, които са сигурно с някой софтуер следващ ще бъдат оправени. Потвърди ни очакванията, даже ги надмина. И определено не, някакви неща умурени, което е много странно. Да. За това? Да разкажи. Какво е? Вузията. Как е думата? Покачване. Покачване? Да. Как беше на български suspension? Yeah, I forgot the words, man. In Bulgarian, the suspension was... Bulgarian, it's not so good, you know? Yeah. Аре, кажи сега с това. То ще е по-интересно след малко, като влезем в България. На калоти, ще видим окачването. Да. Как се е справил господин Мъс. Защото окачването на Model Y или Model Y не е на въздух. За съжаление. От Мюнхен. До тук нямаме абсолютно никакви оплаквания. Вози супер, много е комфортна и има огромни подобрения спрямо модела от 20-та година. Да. Ние да. Сме се возили в такъв модел. Беше пак готино, но беше доста дърварско. Сега единственото, което казват някои, че разликата е в България. То ще видим. Време е да тръгваме, между другото, защото не изписа, че... Али искаш да зареждаме повече, за да не спираме на Paradise. Да. Но да. Чао. Ще се разбере. Ще видим в София. Кадър е добър. Тебе те няма почти. Виждам го в отражението. Верно. Не да има. Мене нема в цяло. Супер сила. И вече сме в България и спираме за 7642 път. Бебо да ходи до туалетна. What's up, bro? Аз спрях нещо, което ми е за първи път на това пътуване. Използвах ето това помещение. Oh yes! Това си казах, като излязох от там. Ето, вече сме в България и неразборите започват. Тук има някакъв нов път, на който никой не разбира на къде трябва да кара. Веднага мога да се разбере, че сме си от дома. Look such a guy. Няма Мюнхен, няма Германия, Дойчланд, Мойчланд, Австрия, Хърватска. Константин Величков, Юбер Алес. Редно е да завършим. Стигнах. Да, не знам колко часа станате, боже, не мога ги сметна. Няма значение. Тук сме, всичко е наред и беше яко. 16 часа нека. И още по-яко, че това е 1-2. 1-2, втора част. To be continued. See you. Bye. Да, както вече разбрахте, това беше Тесла номер 1 от общо 2, които трябва да вземем. Втората обаче, кога ще си нямаме никаква идея, защото сроковете при Тесла са нещо много сложно. Всеки, който е запознат, знае за какво става въпрос. Между другото, сега като се замисля, може да предлагаме като услуга освен фолиране и докарване на Тесла от Германия до България с тези видеа. Шегата на страна. С това слагам и края на нестандартното ми пътуване до Мюнхен, защото трябва да се върнем към същността на нашия влог и да отпътуваме към екзотиките. Както обещах, следващия път започваме с епизодите от Коста Рика. Аз ви благодаря, че гледахте, благодаря, че останахте до края и ви благодаря, че сте се абонирали. Ако не сте се абонирали за канала, ти лично ако не си се абонирал, абонирай се. Цъкай камбанката, защото не ти коства абсолютно нищо. Бързо е, лесно е, даже е безплатно. Ударите и лайк, ако ви хареса и напишете един коментар тук в YouTube под това видео. Но тук в YouTube много хора ми пишат във Facebook, което няма лошо, но по-полезно за канала ще ако напишете и тук в YouTube коментар, за който аз ще ви бъда благодарен. Благодарен съм и на 2MCO, благодарен съм и на Фотосинтезис, а вас ви очаквам в понеделник за новото видео.